Събрахме 7 момчета и момичета, измежду които има един девственик. Тяхната задача е да открият кой е и да го изгонят. Ако девственият остане до края и успее да убеди другите, че не е девствен, печели 500 лева. В противен случай, другите си ги разделят. Аз съм Мариан, на 23 години и не съм девствен. Здравейте, казвам се Марта, на 23 години съм и аз не съм девствена. Аз съм Веселин, на 23 и не съм девствен. Аз съм Натали, на 20 години и не се хваля, но не съм девствена. Аз съм Никола Борисов, на 18 и не съм девствен. Аз съм Ивана, на 18 години съм и не съм девствена. Аз съм Александър, на 19 години и не съм девствен. Аз имам въпрос. Колко ви е най-дългата връзка? 2 години. 2 години и половина. 5 дни. 5 дни? Моята е 1 година и половина. Моята е 3 години и половина. 6 месеца. Моята също е 1 година и половина. След като твърдите, че не сте девствени, къде ви беше първия път? На мен първия път ми беше с това дадено момиче в тях. На мен също като него. В момичето. Буквално и преносно. При мен стандартно, в къщи. Моя беше на един купон, така стека обстоятелствата. Имаше ли притеснението, че някой всеки момент може да влезе и да... А, той влезе. Аха, и мина си първия път. Да. Аз имам един въпрос към момчетата. Да. Според вас какво харесва на една жена в легото? Щом си правил секс, значи би трябвало да знаеш. Достоинството ми. Сигурност, за да разбереш, никой не чете мисля, така че говорите си, сядате, аз обичам това, това и това. Но според теб, на всяка лично. Е различно. От всичко по-малко. Трябва да има и нежност, трябва да има и от другото. Кое е другото? Кое е другото, да. Ми е на нежното, кое е противоположното. Добре. А вие как сгубите да се Анастаси? Мен ме поканиха да гледаме сериал Малката булка. Малката булка? Индийски е. Аз като всяко едно момиче, един батко идва, магиосвата, отидохме, има една върба, отдолу има пейка, поседяхме и малко по-нагоре има една срутена къща и така. Той ме заведе, там, как се казва, магиосваме и така. А на колко години беше този батко, ако не е тайна? Ще запази тайната. Добре. На колко години ви се случи за пръв път? На 17, почти 18. Аз съм бил на... или на 16, между 16 и 17. 18. Аз бях на 16 и няколко месеца. Аз съм 14. Аз бях много малка. Колко малка? Не желая да казвам години, но ще кажа, че реално бях във връзка с него от много дълго време и му имах много доверие. И не препоръчвам на никой да го прави толкова рано, но просто е важно да се почувстваш готов и когато се почувстваш готов да го направиш. Няма значение на колко години си. Аз съм на същото мнение, защото аз онзи ден се почувствах готова и го направих за първи път. Аз искам да се извиня на мама. Мамо, съжалявам, че го направих толкова малко. Да, тате, прости ми. Ние не се извиняваме, то е ясно. Колко бройки имате? Ще го запазя в тайна. Да, и аз няма да коментирам. Достатъчно. Аз имам 1. Аз 2. Момичета ли момчета? И 2. Не мога да броя до толкова. Нали беше вчера? Нали беше вчера? От вчера до днеска. Влюбвали ли сте? Да. За жалост. В баткото? Да. В изоставената къща? Да. Добре. Не, малко преди това. А? Да. Ето е съвкупност. Да, да, окей. Да. Да. Аз съм безчувствена. Никога не съм се влюбвала. Аз гласувах за Мариан, защото според мен той лъже. Гледа много лукаво. И му сарат очите наляво надясно, това значи, че може и да лъже. Аз гласувам за Веселин. Защото ми изглежда доста скромен, нали, не... Доста девствен. Срамежлив, преди да си направил нещо такова, което реално те кара да направиш крачка към своята зрялост. Повечето пъти, нали, си по-невинен, по-детенция, не го чувствам като такъв човек просто. Обратно ли? Да. Марта, според мен не беше много сигурна в изказванията си, дори забравих кога изгубил девствеността си по едно време и така. Аз гласувам за Веселин поради причината, че е програмист. Чувал съм, че програмистите не са много вървежни. Освен това, нищо лично, разбира се. Човек с очила, наднормено тегло. Това е моя вод. Аз гласувам за Ивана. Според мен някаква къща, някъде си, с някой си батко. Малко страшно ми звучи и съответно и леко. Надявам се да е измислено. Наистина се надявам.
И затова гласувам за нея. Надявам се да не е било така. Аз също гласувам за Ивана и според мен историята с баткото и с върбата особено така ми се стори леко украсена. Аз гласувам за Марта, защото според мен историята не беше много достоверна. Имаше няколко лъжи, които бяха в рамките на една минута и може би всички го разбрахме и за това. Имаме равенство. Тройно даже. Две за Марта, две за Веселин и две за Ивана. За програмистите сме сдухани. Ама друго нещо, с което съм се занимавал е сценично осветление, изкуство, театър, така че това може би би ме бутнал към малко по-незадръстен човек. Не знам как човек трябва да се оправдае, че не е действа. Много е странно, но да кажем, че има една поговорка, нали, за скрити, за тихите води. Те са най-дълбоки. Да, и най-опасни. И и други неща. И най-големите. Да. Най-големите какво? Ебачи, то си сигурност. Тихите води са най-големите ебачи. Това ми хрумна. Веселин 2023. Да, аз не мисля, че не знам, нещо е измислено, нормално е, идва баткото, там наистина има върба, отдолу имаше пейка, ние, той много често ме караше. Някъде една седмица в продължение се събирахме там и по-нагоре наистина има срутена къща, която от много години, нали, както седяхме там, обичайните неща и той ми каза, че те заведе на едно място и той ме заведе и така станаха нещата. А ти, то човек, ти беше гадже с него, откъде го познаваше преди това? Аз, защото съм 0-4, по-малка съм и съм тръгнал с една година, нали, по-рано и съм в по-горния клас. И влезнах в гимназия и той беше там, той 12-ти клас е. И аз много харесах, аз си падам по високи мъже с черна брада, с черна коса. И много време така си го гледах, една моя приятелка не изподелих и тя там, нали, с тези приятелки и той разбра. И той тръгна, нали, там да ми пише, излезахме един път, после пак ми писа и така в продължение на една седмица. И че да сте на върбата? Да, не, в къщата, от върбата на къщата. А имахте ли връзка след това или не? Да, две години това беше връзката, където в началото казах. Добре, вземи си батка ти сладко. Да. Аз не мисля, че лъжа и че вериците ми са различни, просто не ме слушат внимателно. Аз няма да повтарям пак, който чул. Гласа ми остава същия. Марта. Да, и мога остава същия. Ще подкрепя, че програмистите са задръстени, защото знам ли, всякакви връзки, всякакви хора, всякакви дървета, къщи и така нататък, така че съжалявам, но подкрепям мнението на колегата. Отдясно. Моя вод си остава същия, поради абсолютно същата причина. Програмисти, всякакви хора. Има пътници за всеки влак, обаче не и за този най-вероятно. Добре, аз ще гласувам за Веселин. Мисля, че, да знам, може да има и свясна уминки. Знае ли си? Много съм свясна. При мен си става абсолютно същото. 4 за Веселин, 1 за Марта, 1 за Ивана. Тъй като аз бях гласувала за Мариан, който не участва тук в този двубой, сега си променям мнението на Веселин. Да, програмистите. 5 за Веселин, какъв е програмист? Ми, естествено, заради това, че тия хора по никакъв начин, нали, не ме познават. И аз направих голяма грешка в началото да кажа, че съм програмист. Програмирането наистина има здраво бачкане, здраво учене, докато стигнеш до някакво ниво. И повечето хора имат нужда в някакъв момент да се отдадат на това. Предполагам, е имало някакъв период, в който са имали по-малко социален живот и заради това хората са изградили някакъв такъв стереотип, но определено в момента не мисля, че този стереотип е правилен. Аз реших да се придържам към този стереотип, че програмистите нямат особен успех в взаимоотношенията с нижния пол. Гласувах за Веселин, защото той ми изглеждаше на по-затворен човек. Все пак човекът програмист изглежда ми доста по-с извинение задръстен. Бих казал, че не е добър с момичетата, дори и с жени. Според мен Ивана е действена. Първо, защото в началото усети в нея едно такова малко по-свито си затвореност. И след това, когато започнахме да разказваме някакви истории, тя беше много... много бързо изстрелваше някакви неща, звучаха много заучено и първата интуицията ми първо показа, че най-вероятно тя е човека. Щом пък не сте действени, разкажете ни коя е любимата ви поза в леглото? Моята любима поза е Доги Стайла. За мен е най-приятната от гледна точка на активния. За мен също е кучешката и аз съм отгоре също.
не мога да кажа, че имам нещо любимо. Обичам по-скоро да се разнообразява, девойката от другата страна да каже, аз да изразя някакво мнение, съответно да стигнем до някакво съгласие, да мелим едно брашно. В крайна сметка да излезем всички доволни. Но дали е най-обикновена мисионерска, дали е кучешка, няма проблем. Секс да е. Аз харесвам винаги да съм отдолу. Не знам защо. По-приятно ми е, по-хубаво ми е, по-свободно ми е. Аз обичам да съм отгоре. Аз по принцип не говоря за такива неща, особено пред хора, да я срещам за първ път. Така че съм в комфортната сезона да говоря за тези неща. Но заради случая, за да се защитя, по принцип, нали, зависи от партньора. Няма значение, има настроения, в които просто искам да съм отгоре, в които да съм отдолу. Нали, зависимост от партньора, с който съм. Дали ще е по-нежно или по-грубо. Аз имам въпрос. Колко ви е най-дългия секс? Ами да кажем, половин час. 20 минути. 15. Моя също около 15-20 минути. Половин час, може би. Час? Един час ми се струва малко твърде много. Били... Да поясня как се случат нещата. Добре, няма проблем. Когато човекът срещу теб има опит и знае какво прави, може да задържа тези неща. И може да прецени кога иска да приключи половия акт. За един час. Аз не съм съгласен. Даже може и повече по принцип. Не знам какъв по-ум живот имате, ма. Да, мерси. Колко често правите секс? Аз имам партньор до себе си, така че всеки един е до момент, когато поискам. Аз също имам партньор до себе си. Всяка седмица, защото ние не живеем в ни същи градове. А ти се прибираш за това? Не. Не само. Ясно, добре. Но основно. Да, да. Аз партньор нямам и затова не правя често секс. Тъжно, тъжно. И аз за момента нямам, но 7-8 пъти в седмицата, минимум. Това са много партньори? Не. Това е много бензин до къщата. Наистина. Кое най... как да кажа, интересното място, на което сте правили по факт. Кола. Не особено интересно, ама. Аз къща и след това кола. Кино брои ли си? Брои се много ясно, брат. Браво. Аз съм на тераса. Кино, кола. Къщи. На палатка. Вкъщи ли е най-нестандартните секс? Ами за мен да. Защо? Е, ако е на терасата. Защото стандартното е нестандартно за нас. Така съм го почувствала. Ти не беше ли действана преди 5 дни? Бях. Вече не съм. Аз гласувам пак за Марта, защото просто историята звучи много недостоверна и се оплете, че е загубил действеността си преди 5 дни. И да, това ми е довода пак. Не искам да излезем хомофоби и сексисти, но Марта. И все пак да не излезе, че се обвиняваме срещу женската коалиция. Марта изглежда... готино момиче, което след това може да измислим нещо, но поне за момента смятам, че историята не ми се връзва много. Аз съм гласувал за Ивана, поради причината, че ако мисионерската ти любимата поза, а го правиш някаква изоставена къща, би било много тегало. Това е моя вод. Зависи от къщата. Аз пак гласувам за Марта, не ми е много сигурна. Съжалявам, душа. Изглеждаш ми невинно. Аз отново гласувах за Мариан, защото щом той не ми вярва и аз не му вярвам. Той е взаимно. Ами бях съмнителна явно с нещо. Според мен или е Мариан, или е Натали, защото техните истории на мен пък най-много ми звучаха нелепи. Гласувах за Марта, защото историята не ми звучеше достоверна и според мен тя заслужаваше да... отпадна. Не мисля, че е правилно, че Марта бе изгонена. Все пак тя е момиче на 20 и няколко, със сигурност не е деса. Тея 5 дни преди да дойде тук, нали, си е изгубила душеността, после се обърка, после каза, ох, защо казах тези 5 дни и нещо много се объркаха нещата. Говорили сте с родителите си, когато сте изгубили действеността си? Мама не беше много горда с мене, много се разочарова. Казва ми, маминка, много си малка, не трябваше, грешка е. Обаче аз си обясних, тя го приеме, нали, малко така не е много добре, обаче с времето свикна. Аз съм говорил с родителите ми, баща ми ме подкрепи напълно като един мъж. Майка ми обаче каза, че съм малко малък, момичето е една година по-малко от мене. Каза, че малко странно за нея, защото тя явно не го е правила тези неща. Но всичко мина по мет и масло.
Не сме разговаряли директно на темата очи в очи. Може би след това видео ще разговаряме. Но всичко е било с представите в моята глава и нямало момент, в който някой да ми каже става така, така, така и така и съответно трябва да правиш това, това, това и не трябва да правиш еди си какво си. Ами аз също не съм разговарял с родителите ми на тази тема, нали, за първи път и нещо подобно, но сме имали разни разговори преди това да се случи, когато съм бил на някаква възраст, когато израстваш, нали, почваш да си мислиш за тези неща, но не нещо конкретно и задълбочено. Ние като мъже надали говориме чак толкова много, колкото примерно да речем дамите да говорят с майките си за това нещо, за тях може би е една идея по... Не мисля, много зависи. Зависи дали имаш добра комуникация, защото един родител, ако ти е приятел, ще ти е много по-лесно да му споделиш това нещо, най-малкото. Примерно аз малко последствие казах на майка ми, тъй като тя просто ми зададе въпроса, иначе аз не посмях да й кажа, нали, така и така. Мамо, вече не съм малко момиченце, съжалявам. И те как реагираха? Майка ти как реагира на това? Еми беше като ми... То предсвършен факт, нали, няма какво да кажеш, освен, нали, да се пази и че ме обича. Дали сме разговаряли или не, до някаква степен играе ролята на това, че момичетата го изживяват малко по-емоционално. В крайна сметка това е кулминацията на взаимоотношенията между мъж и жена, макар и на първично равнище, защото... Той заради това нещо, нали, на една жена е много по-трудно да говори, особено пред камери, пред други именно, хора, които вижда за първ път. Точно така. Съответно, нашата комуникация до някаква степен е била по-ограничена, понеже това е нещо, което ние трябва да направим. Не. Чак да направим? Чак, не, но по друг начин се вижда и разбира 100%. Да, по-първично е. Да, със сигурност. Уравновесено е всичко. Не и как се почувства, и какво, по-скоро стана ли? То най-малкото на хормонална гледна точка, ако погледнеш нещата, е съвсем нормално мъжете да не са толкова емоционални, колкото една жена. Разбира се. По-лесно ли е за момичетата да загубят девствеността си, отколкото да. Момчета? Според мен също да. Днешно време, да. Не мисля, че е по-лесно значение. Защо? Това е нещо, което ти само трябва да прецениш, нали, кога искаш да го направиш или не. Нали, хубаво е да го направиш в някаква зряла възраст, в която вече можеш да имаш контрол над тялото си и най-малкото над ситуацията, в която се вкарваш, тъй като това не е просто нещо, което всеки прави всеки ден за здрасти и за добро утро. Въпросът, нали, е по-лесно. Обаче, нали, ти ако се чувстваш готов за това нещо, наистина го искаш, на теб ще ти е лесно винаги. Мисля, че ти не разбра целият въпрос. Дали е лесно да се стигне до сублимния момент, чисто физически, както се казва, защото момчетата, предполагаме, вие ще съгласите, трябва да работят за това нещо, да си го спечелят. И то доста. Докато две думи, брат, ако тя пише на 10 човека... Ще отговорят 10. А аз ако пиша на 10 човека... Просто защото пазара на любовта е такъв. Това е положението. Мисля, че разбирам вашата гледна точка. До някъде я подкрепям, но го има и това нещо като психология на ниво, което е бореното със себе си, защото, примерно, да кажем, един човек може едно момиче, примерно, още докато не е развито, нали, примерно, притеснява се от тялото си, притеснява се от външния си вид, притеснява се от това, дали, примерно, ще е бива в това нещо, тя досега не е направила нещо такова. Ето никой. Нали, съответно, може, имало случаи, нали, в които сме споделили, че първите пъти реално не са се случвали точно поради такива неща. Нали, ти може да имаш възможността, нали, примерно, да направиш нещо с някой, тъй като, нали, както вие споменахте от деви тази причина, но ли го има това но. Да, ние за това говорим. Просто да може да се стигне до там, защото ти реално само трябва да кажеш да. Не знам, то си идва все едно не, защото кажеш да, искам. Никой не е готов за това. Дойде този момент, той си идва, де да знам. Аз, примерно, не съм знаела, че тогава ще се случи това. Спонтанно в изоставена сграда, надали знаеш, нали? Да. Не съм се подготвил от преди, нали, сега да така, планира, това, че е добре там, ли съм, така, сега. Ами не знам, той ако и кажеш, че ще закара, тя няма да отива в изоставената сграда и вършиме, какво отвършиме. Добре, имам един въпрос. Първия път, когато правихте нещо такова, какво ви беше в главата? Не. Лично на мен ми беше в главата, че съм голем пичага, защото повечето ми е верен, не го бяха правили и бях един от първите и се чувствах доста горд със себе си.
Не, ти, то това е като да спечелиш световното, разбираш? Да, да. После ходиш по различен начин по улицата, хората те гледат. Хората те гледат, те те виждат такъв. Стъпваш по различен начин. Ти си викаш аз съм, разбираш ли? Да. Да. Аз тогава тренирах футбол още. Виж как празно нагледат. Да, те не го знаят това. На следващия ден вкарам два гола и всички са разбрали, че заради това. Не, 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 никой не знае, брат. И всички са разбрали, че заради това, защото знаеха, че имам гадже. Ясно е, пуснала ми е, това е, станало е. Това е гола оттам. Браво, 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 това е. Просто аз мога да потвърдя. Само защото искате да правите секс с някой, бихте ли излъгали някое момиче за това, че е красива или че има някаква дадено качество? Категорично бих излъгал. Да. А това е много грозно. Категорично. Грозно, но трябва да се отмя. Момичета не вярват. Да, да, да. Да, но има хитри момичета, дето примерно след това много зле биха реагирали. Ако с мен бяха постъпили тогава, аз им чувствах, че чак се срина емоционално. Много се радвам, че продължиха, нали, че продължи това и че станаха, че, нали, че си бяхме заедно, защото ако ме беше оставил, ако ме беше само за сефтето, аз не мисля, че щях. А защо да не е била двугодишна лъжа просто? А ти откъде знаеш, откъде може да си сигурен същото? О, да. За кое? О, да. Какво? Ние мъжете. Какво? Не, говоря, че нали въпросът беше... Да, но не съм разбрала. Може да го направя, но не съм разбрала. Значи може и да лъжи много добре. Може, не знам. Защото тя е била на 14, нали така? Да, да. Как да излъжиш? Как да кажеш, примерно да кажем, минават 2, 3, 4, 5 месеца. Аз съм го изживял това нещо, само че не с толкова дълго време. Как да кажеш на един човек, че примерно вече, пък и ти си на 14? А той на колко е бил, извинявай, защото аз не разбрах. Той беше на 12-ти клас, тогава се пада на 18. На 18 с BMW, добре, окей. Еми да, тяхте са по-заможни, имат си цех дърводевски. Значи трябва да си купим BMW. Окей, значи аз трябва да си купя BMW, аз съм сгрешил според мен. Можеш да го направя в изоставена сграда. Да, разбирам, но той дърпа ме. Той няма какво да вземе от мене, нито съм очистила от тях. Е, има какво да вземе от тебе, стига. Да, да, с това да, но като за материално. Да. Материално ясно, да. Не, не, да, не. Не си имал всичко, ти просто си била черешката на торта. А защо се разделихте ли, ако... Не искам да казвам. Окей, да. Аз гласувам за нашата душичка. Съжалявам. Те ми изглеждат на достатъчно зрели, нали, да са минали през това нещо. Просто, не знам, невинността за мен си е нещо искрено, просто си го усещам в човека. Не мога да го опиша с някакви думи. Аз за Александър много приказвам. Човек, който крие нещо, винаги много говори. Моя вод си остава за Ивана. За мен е просто това е мъжа. С моето много приказване, аз според мен стигнах до там, че Ивана има най-лудото тинейджерство от всички нас. Поне тя ме убеди, аз съм убеден. Затова моя вод тива при Натали. Александър гласува за мен, мисля, че защото предполагам и аз изглеждам на човек, който не е толкова, как да кажа, екстравагантен. Нали, за да парадира с някакви неща, които са свързани с секса. Въпреки че все пак имах съмнения за Ивана, тя все пак успява в моите очи поне да подплати историята си от началото, като допълни така разказа още и още неща напред във връзката, която е имала. Аз гласувам за Ивана. Единственото ми нещо е, че историята звучи достоверна наистина, но просто някои неща малко не ми се връзват. Наистина, няколко пъти в сграда, някакви неща, не знам. Просто така го усещам. Според мен ме изгониха, защото много прибързано казвам нещата, просто от притеснение и исках просто да го изстрелям и да, нали, да знам, че съм го казал и да се отърва от това нещо. Според мен останали, че Шерима е десен пак Александър. Пак ми е същото мнение, много говори, много търси да пита, за да може другите повече да говорят, той повече се прикрива. Мисля, че Ивана гласува за мен, защото аз си зададах много въпроси относно нейната история в търсене на отговори, понеже до край не смятах, че тя казва истината. Гласувах за Ивана, защото започна да говори всякакви неща, които нямаха много логика. Нали... Тук казваше нищо, после момчета издава друг въпрос. Тя не можеше да покрие по някакъв начин нещата, които казваше. Нали? И заради това започна да гласувам за нея, докато реално, нали, нея не си тръгна. Ако той е напуснал и вие всички не сте девствени, вие печелите и си разделяте 500 лева, но ако той все още е тук, той взима всички пари.
Тоест, или взимате по 125 лева на човек, или един от вас взима 500 и другите взимат 0. Искате ли да продължите играта и да направите още един кръг, или според вас сте изгонили десетия човек? Според мен картицата беше Ивана, след като изгонихме Марта и Веселин, защото нейната история не звучеше достоверно. Според мен десетия човек е Веселин. Поради причината, че ми изглежда, че отвратително се държи с момичетата. Според мен картицата е Ивана, въпреки че тя успя до някъде да подплати историята си, смятам, че тя е картицата и че това е един доста замислен, добре от нея план, тя да излезе победител. По принцип аз мисля, че то би трябвало да сме изгонили. Аз не мога да кажа, не мога израза не е. Нямам идея. Искам ми се да сме изгонили... Нека да почнем първо от нас. Нека да си изчистим. Не, нямам това предвид. Тук вече има. Нека да почнем първо от това, дали примерно нямаме съмнения за някой от тук. Ами... Малко да... Давай ти, имаш ли съмнение за няколко тогава? Аз после ще кажа също. Точно това, да. Добре? Да започна, ти футболист, два гола, нали? Ти си футболист, ти като обясни еуфорията, значи толкова си имаш, разбираш. После се кара още 3-4, ясно. Поне за мен. А ти нападател ли играеш? Да. Край, приключваме. Добре. Той е буквално езелските момичета. Да, никой не ходи да вика за защитници. Аз като и тренирах футбол не бях нападател и винаги харесваха тях. Ама като си дебел и ти слагат. Според мен сме изгонили десетия. Аз лично според мен е логично да направим още един кръг, защото ако си зададем повече въпроси сега, със сигурност ще знаем на кои нещата са по-достоверни и по-достоверни. Но ако загубиме... Какви въпроси? Просто да вземем предвид хората, които изгонихме, mm-hmm. да речем. Да, значи, защо ги изгонихме? Да, защо ги изгонихме. Според мен е момичето, което беше Марта, мисля, че се казваше, просто историята ни се връзваше и според мен е лъжеше, нали, за това mm-hmm. цялото нещо и може би за това е тук просто, нали. Но категорично според мен тя може да не е човек. Според мен не е девствена. Mm-hmm. Според мен да, това може би е лъжа, която... Да, но да е толкова очевидна да го направиш. Да, именно, за да си помислиш, че едва ли не е... Да, но тази логика ние ще изгоним първо. Да, може би логиката е куцала, нещо е предснила. Изгонихме още Веселин. За момчето, което изгонихме, аз... Да. Пряхме се на стереотипи. Да, на стереотипи заради Никола, защото той каза IT-та, със сигурност са сдухани. Речи от сече, от чула за да. Това пречи ли да имат BMW-та и да ходят висоставени сгради? Взимат по 4-5 хиляди нагоре, да, въобще... Да. Не, само BMW, направо ще изтупа електричка. Мислите ли, че сме изгонили девствения човек? Няма отговор. Аз мисля, че сме. Тогава защо да продължаваме? И аз мисля, че сме. Че да вземаш песеля? За 50 лева. Да, със сигурност, да. Не, замислих се, но... накрая ще тази ме с празния ръци. Да, накрая така ще се тръгна. И аз мисля, че по-съмнителните са вече вън от играта. Мисля, че не трябва да продължаваме. Моя глас е да продължим, защото никога не се знае. Може да се окаже, че някой от нас е, както се казва, картицата. Еми, избирам всичко да се остане така до тук. Да спрете да играете? Да. Тоест, ако в момента картицата е тука, той ще е спечелил и ще е взел всички 500 лева под носа ви. А трима от вас ще са с нула. Нека да ни почерпи едно кафе тогава и... Участниците решиха да приключат играта си и сега. Ако светлините в студиото светнат в червено, това означава, че девственика все още е в играта и ще вземе всички 500 лева. А ако светлините светнат в зелено, значи девственика вече е напуснал. Аз знаех, че не си ти. Ти описа много добре това просто. Не, знаех, че не е първо два гола. Браво. А ти не. Аз знам. Той каза. Така съм виновна. Погледни. Не си виновна. Просто си красива. Не си виновна. Нека десетият човек стъпи две крачки напред. И сега тука мъжете. Знаех си, мамка, знаех си. Много добре лъжиш. Не вярвайте, много добре лъжи. Абе, като цяло имах и съмнения както за Веселин, така и за Марта, които изгонихме преди това, но в крайна сметка се оказах прав за щастие и на групата. Ивана може да лъжи, аз познах.
Аз съм Ивана, на 18 години съм и съм девствена. Моята причина е, че съм си девствена, защото не съм се влюбила, не се е дошъл момента. Не мисля, че е нещо конкретно заради сватби, заради там религии, традиции и такива неща. Според мен просто не е дошло времето. Не съм се влюбила. Тя ме обвини, че много говоря и въпреки това опита да насочи вниманието към някой друг, в случая към мен. Поздравяваме за историята, въпреки че имаше разни дупчици, сега не беше трилър на Стивън Кинг или нещо от сорта. Нещо всъщност беше с някакъв такъв сюжет, но не беше изпипано до край и съответно радвам се, че успяхме да намерим картицата. Моето мнение е, че историята беше доста направена, доста напудрена. Не си представям някой на 14 години да ходи в някаква изоставена сграда с някакви хора. Кто ще боска, човек? И БМВ. Има иначе, мога да кажа. Доста даже мои приятелки наистина са го правили по такъв начин, а затова се досетих до къде. Не трябва да си приятел, защото описа и коли, че няколко пъти си го правил там. Аз затова се зачудих, разбираш. Ето, като го направиш някъде, означава, че само там трябва да го правиш. Ма не ти каза така. 500 лева, разделете си ги. Ето той ги взе, той тръгна с ръката. Ами благодарим ви, че участвахте. Не исках да гоня абсолютно нито един човек, нали. Поне ние заедно сме си взели решението, всички заедно да си тръгнем с част от наградата. Радвам се първо, че участвах, че стигнахме, че направихме една добра игра. С парите, не знам, може би все пак заслужил съм си ги, ще се позабавлявам, ще си почерпим на някой ресторан, дискотека. Пък може да си купя някоя нова дрешка. С тази част от наградата най-вероятно ще я вложа в нещо, което е полезно за мен. Още не съм планувала в какво, но ще намеря приложение. Мисля, че парите ще отидат за нещо, може би за почерпки и такива неща. С спечелените пари ще отида директно за колата ми, поради причината, че когато ми звъннахте, се блъснах и колата е много зле.